Какво става, народе? И така, великия Харчо стримера след митинга на Глас народен Веско Хиподилски ще става рейса за 3 минути. Сега ще пъхти пеша и на стоп до село Червен. Аз ще ги ебеш червенците. Така, виждаме моторист, той премина. Виждаме кола. Такси, те не са коли, те са изнудвачи. И вървим. Някой се е проснал взехте. Значи, какво? Ето го и знака стоп. Тя приближава. Ето, вижда са знака стоп. Хайде сега да отдалеча, че той се приближава сам. Не сам, заради мен, ама как ще е. Добре, сега. Край на клип 1. И така, ето това вече е край на клип 1 с моето лице, моята хубавост и колата, която сега ще ме подмине. Да, и сега, когато стигна до крайната точка, до чекпоинта, къде е за спиране, ще продължа. Това е за сега. Стискайте ми палци.